Здравейте, казвам се Николай Вълчев и съм част от екипа на ST6. Ние сме софтуер консултинг компания, която специализира в разработката на React и React Native приложения. За мен е удоволствие да ви представя курсът React Web Applications Masterclass, който аз и мои колеги ще водим в софтуерния университет. В хода на курса ще изградим React приложение от нулата, като ще научите някои добри практики, ще се запознаете с State Management, навигация, различни подходи при стилизиране на компоненти. Ще имате възможността да се гмуртите в света на GraphQL и да се запознаете с Apollo GraphQL. На краят на курса ще очакваме всеки един от вас да разработи напълно функционално React приложение на база на придобитите знания. Курсът е подходящ за тези от вас, които имат година опит с разработката на JavaScript приложения, както и базови познания при работа с React. Желаещите да се включат в обучението ще трябва да подадат своето CV, както и да издържат входящ тест, състоящ се от 40 въпроса с време за решаване 20 минути. Тези 30 души от вас, които са оценени най-добре, ще имат възможността да запишат присъствена форма на обучение. Ако желаете да надградите и развиете допълнително своите умения за работа с React, запишете се още днес за курса React Web Applications Masterclass. Очакваме ви!